Здравейте, приятели! Ето един бюджетен вариант за изолиране на тръби. Готов съм с водопровода, както се вижда. Отзад е панел. Тоест ЕПК е тук. Какво се случва сега? Сега започвам да изолирам тръбите, като съм ги фиксирал. Луковетата по-лесно се фиксират с пирон дюбели. Ето ги тук се виждат. И за да не копаем дълбоко в панела, изолацията между тръбите ще бъде пяна. Ето. Достатъчно добре става, фиксира, изолира, изрязвате пяната наравно с мазилката и по този начин хем е изолирано, хем е фиксирано и след което само една шпаковка с мрежа, точно там където е изрязано, и следва хидроизолация. Много здраве на всички!